wszystko wyrzucić. Hello? Finally? Where is the car? It was not okay. Паси филма. Ей, Георги, говори нещо. Какво кажеш, че сме път за хотела. Малко проблеми се намира, защото много. С 1 милиард хора. В момента сме вече в колата. Шофьора не говори английски. Не успяхме да завършим дори най-малкия разговор с него. Той кара доста бързо. Атмосферата е потресаваща. Потресаваща, просто вънка е там се диша. Ужасно е. Това не е мъгла, това е чиста мъгла. Отиваме към хотела. Едни полицаи ни помогнаха да намериме също. Така, всичко ми виждаш на ръка. Ето. Стори се нещо. Движението е като в Англия. Ясно. Нямаш. За нашите зрители? Да. Много е трудно да си урниш среща тук в Индия. Явно сме се чакали. Той не е чакал, ние сме чакали. Но ще бъде некъде да е на летището. Защото как да сме, как да изпутахме тази власт, да не е ясно. Тук сигурно най-важно, като си купуваш кола, да има работиш клаксон. Да, това е клаксон най-важно. Не съм спал това нощ. Защо не спа цяла нощ? Не беше потом на седалката в самолета и имаше някакво малко дете дома си. Който време не беше. Това е това. Прави ми впечатление, че ограниченията не се спазват. Подобно на нашата люксова по. Също не съм виждал такива ограничения. Има ли на пътя? Не, сега имаше 50 нашия бъдемче за 100. Предстои ни да влезем в един от тунелите. Влизаме в тунел, така че може би ще стане по-тъмничко. Ооо, светна. Не знаем защо шофьора отвори двата прозореца, за да става течение. При положение, че навънка въобще не е топло. Така, отново клаксон, да, познах. И с Георги пътуваме до хотела. Трябва да някъде по 30 минути път до хотела. Умрели животни на пътя. Отстрани, просто ще да видите за какво става на въпрос. Най-лошите шофьори, които познавам, карат толкова лошо. Делфи трафик. Тук за нас. Странна дума. А, да.
Това кола ли е още? Не знам, определи с две гуми или с една. Мисля, че е с три гуми. С три гуми, да. Има и хора по моите пътя. Виждате, сами. Изпревари. Един човек не изпревари. А има човек, който продава самолети между колите. Човек е още, който продаваше Airbus. Да, продаваше макети на самолети между колите, не знам дали го видяхте. Жуто снима и пътя от време на време. Снимам и пътя, да. Да, тук е доста добре, между. Преди малко като питахме полицаите как къде се намира, колко терминал има летището и къде се намира изхода SP16. Всъщност обистихме им, че има проблем с намирането на нашия... Достатъчно. С намирането на нашия шофьор. Полицаят беше ясно, че е толкова сложно, че просто каза, дайте ми телефона, аз ще говоря с него. Спрямо, по-тази да мога.